Беновска пита. Беновска пита продължава по канал 3 Радио К2 с един много интересен събеседник в новата политическа и социална обстановка. Пламен Димитров. Президент на КНСБ, най-големия профсъюз. Добър ден, споделите. Добър вечер вече. Как изглежда през призмата на най-големия синдикат и нейния президент, и неговия президент, изборният резултат и така победата на инициативен комитет, подкрепен от БСП или на самата БСП? Мисля, че вече за всички стана ясно, че победата е на генерал Радев. В огромна степен изборът е мажоритарен и всъщност акумулира себе си целият протестен вод по хиляди причини. Може би не е единствена причина, която хората с основание сигурно мисля, че с ясни измерения отправят към тези, които управляват. Вашите синдикални членове, не знам дали това не е тайна някаква, но как гласувах? Какви бяха настроенията? При нас винаги са шарени настроенията. Затова първо да кажа, да припомня, че все пак сме най-голямата организация и няма как да бъде по друг начин. 300 000 членове, които всъщност, бидейки равнопоставени от партии, това е нашето веро. Да можем да дадем причина на всеки един работещ българин да припознае синдиката не заради партийни пристрастия, а заради това, че всъщност ние сме равно отдалечени от партиите и поставяме и ние същите неща, които са свързани с неговите интереси на работещия българин. Хляба му и работното място. Не сте ли вие синдикатите по природа по-близки до левите партии, защото би следвало да защитавате работническата класа, социално слабите? Дълга тема. Отварям голямата скоба, че в България работническата класа почти я няма. Когато има исторически поглед назад, сигурно ще видим, че това е и вярно, и невярно. Но да бъде кратък отговора, в момента в Европейския съюз има синдикати, които са независими, като нашия, който е равнодистантен. Има такива, които са родени и свързани с левите партии, социалисти, социал-демократи. Има и такива, които са свързани с християн-демократи в Холандия, в Германия, на много други места, в Франция в това число. Тоест, картината е достатъчно шарена и тя се базира на това, както казах вече, че обществата са доста различни като съдържание, състояние, извинявам се, и структура, и няма толкова изразена, как да кажа, особено в по-богатите държави, няма толкова изразена разлика между най-бедните и най-богатите. При нас картинката е по-различна, съжаление. Да, ама все пак важно да разберем. Доволни ли са били вашите синдикални членове от дясното управление? И очевидно, може би, по-скоро не, след като генерал Радев постигна такъв резултат на национално равнище. Те не бяха доволни и от управлението на Сергей Станишев. Здрави, това Бойко Борисов сигурно е взял и тяхните гласове, така, когато дойде на власт началото. Така че това е в някаква форма на спекулация. Очевидно, че в протестния вод всички български граждани, в това число и работещите българи, имат своето място и своя дял. Както и нашите членове. Очевидно и ясно. Без каквито е било оговорки. Основната причина обаче, за да бъда точен и ясен, ние повтаряме на всяко правителство постоянно. Сега чувам, че всеки започна да говори за пенсии, за заплати. Така да е, ама ние говорим това от как сме станали синдикат. И то не само говорим, а предлагаме конкретни решения на всеки бюджет. И даже и правите с всеки наши и протести, то не малки, протести, да не връщам назад. Но по-важното е, че предлагаме решения, които показват откъде могат да от парите. Винаги сме били в такъв план и в НСТС, в Националния съвет за тристранно сътрудничество, дебати са били винаги такива. Искаме такова увеличение на тези доходи и искаме да бъдат завишени приходите по тая линия. Ами, например, аз, понеже стана дума за бюджета, не тук и винаги за него говорим, сега сме в такъв разделен момент, трябва да кажа, че за следващата година този бюджет, който не е най-добрия, ние го критикувахме, даже не го подкрепихме в НСТС, за да бъда точен, преди да свършат изборите още, преди да е ясно какво се случва тук. Но в същото време трябва да кажа, че той дава 3 милиарда и 6 милиона повече разходи, отколкото бюджета 2016 година. И сега големият въпрос беше преди една седмица, слава Богу, че политиците се взеха в ръце от всички партии, дали да имаме такъв бюджет, който да позволи всичките увеличения, които са заложени вътре, или да караме по една 12-та, което било напълно нормално, твърдяха някои. Вашето мнение? Категорично бюджет такъв, какъвто можем да приемем, колкото по-добър, толкова по-добре. Ние другата седмица в четвъртък имаме среща с парламентарните групи на ГЕРБ, на БСП и на ДПС. Най-вероятно ще видим и с
с патриотите, за да може да, да им кажем простичко къде е допълнително може да се подобри този бюджет, защото ние го казахме и на господин Горанов в днеска се преди 20 дена. Някои неща чуха, някои не, но има още някои малки неща. Но такива пенсия минимална, еди колко си стотин лева, хубаво би било, ако можеш да станеш, да се първи, които ще го предложим. Както и ако помните преди време, господин Сидоров предлагаше минимална заплата 1000 лева, тогава си казахме, че това би било наистина прекрасно. Стига да има как да доди. 1000 лева минимална заплата, говореше тогава. Но вижте, очевидно хората разпознават популизма и прагматизма. Значи прагматизма значи да искаш винаги това, което можеш да постигнеш максимално. Това правим ние. Популизма е да искаш винаги това, което не може да стане. Значи много ясно да искаш това, което не може да стане. Добре, но след като бюджета е добър, след като... Не значи не може да бъде по-добър. Как добър? Естествено. По-добър, отколкото... Само да ви помоля да си отговорим на един въпрос. Борисов, като даваше един блиц в Народното събрание, след като подаде оставката на кабинета, си зададе сам на себе си един въпрос, искам да ви го задам. Той каза... Ясно е, че икономиката и бизнеса са стабилизирали. Нула инфлация, даже отрицателно, цитирам го буквално. 11% ръст на заплатите, под 7% безработица, стабилна банкова система, всички фондове работят, всички плащания вървят, инфраструктурата се строи. Много въпроси има, къде сгрешихме? Аз съм казал лично, например, Борисов, кое е моето мнение, значи тук са нужни редица усилия и на европейско ниво, по-големи за повече инвестиции в България. Плана Юнкер сме коментирали тук и вашето студио, и нашата роля, и нашия натиск, доколко можем да доведем повече пари. И то ориентирани към сектори, които могат да дават по-добри и по-добре платени работни места, които дават по-добри заплати и оттам хората да имат повече ресурси от една страна. От друга страна, това, което трябваше да случи, според мен, трябваше да има целева политика на правителството и на бизнеса, т.е. не винаги дава пари властта на всички, естествено, които трябва да ги получат. Ясно е, че към хората, на които плащаме. Много плахо беше това движение през миналата година и през тази година още по-плахо. Значи, ние това се опитахме да направим, да постигнем 10-12-15% ръст на заплатите в бюджетно финансираните дейности. Някъде успяхме, някъде не. Примерно 20% ще имат работещи в... Спешната помощ, най-вероятно увеличение на доходите извън здравната каса, за която тук се говореше вече, болничната система, образованието, но това трябваше да бъде правилно създадеш по-активни, как да кажа, и агресивни темпове и трябваше и от примера лично, ако щете, на големия бизнес трябваше да се подскаже не да замразяваме минималните осигурителни доходи, не да реват някой, че минималната заплата растяла толкова бързо, а по обратния начин трябваше да има един ясен тон, че доходите на хората са нещо изключително важно и то трябва да бъде отглеждано и от властта, без непременно да значи, че те трябва да ги увеличават. Така, обаче сега понеже предстои господин Димитров да се смени властта. Вие споменавате, че ще имате среща с политическите партии. На няколко пъти споменахте и работодателите. Те, например, излязоха три от национално представителните организации, КРИБ, Стопанска камера и Асоциацията на индустриалния капитал излязоха с обращение, в което правят констатации и препоръки, най-общо казано, така, съкротце с облаго да се извършат съответните промени, да не настъпи някаква политическа и управленска криза. Вие, синдикатите, защо не се присъединихте към това или пък да излезете с отделна позиция? Защото не виждаме никаква необходимост да казваме на реката да тече. Тя така иначе си тече. Това, което виждаме обаче е една управляема криза. Управляема криза в момента, което е добре. Тоест, тя се управлява по всички правила на Конституцията и по закон. Кой ще управлява? Президента Плевнелиев? Който има съответни правомощия. В даден момент Плевнелиев, след него Радев. Смятам, че всичко е разписано. Много се говори по тези теми през тези дни. Политолози, социолози, партийни... А вашето лично мнение, господин Димитров, сега... Нали, аз не мисля, че трябва да вървим към някакви катаклизми. Говори се за кабинети, един, два служебни или един общ на националното спасение, обединение или не знам какви си етикети още се слагат. Вие бихте ли изучили ваш представител, примерно като такъв министър за това време от... Не знам и аз кога, декември, януари до марта, април. Първо не ми е работа да излъчваме къщи да е било министър. Второ, никой не е питал, пък и да не питаш, ще получи негативен отговор. Що? Защото хората трябва да е ясно да разчитаме гнасите на избирателя. Значи, без да съм политик, мисля, че ти казаха ясно. Не, отговорност, сложи един специалист. Вижте, специалист за какво? Значи, служебният кабинет е такъв, за да направи избори.
Специалисти трябва да правят реформи, за да правят промени. По-скоро аз бих коментирал дали има място някои от експерти, специалисти в едно правителство, което ще прави реформи. Аз точно така искам да продължа мисълта. А не сега, което трябва да прави избори. Да, искам да продължа мисълта сега, ако встъпи в вас някой и да продължите нататък, бихте ли предявили претенции, за да може да се оправи социалната политика? За това казах, че преди малко, че трябва да решим какво казва народа. Народа каза, че и то с ярък и на референдума, а друг въпрос е дали аз споделям всички въпроси и отговорите, които се дават. Но така нещо, това е волята народна. Значи, ние трябва час по-скоро да вървим към избори. Това става дума. Всичко останало, програмни кабинети, някакви отлагания, някакви въртележки. Единствено народа ще го реши, че някой ще калкави нещо, да остане малко на власт, да запази някакво депутатско място или каквото е да било там. Хората казаха ясно и просто, така че час по-бързо, час по-скоро, за да няма две служебни правителства, за да се бъде. Да, разбрай ви. Всички вече. Аз ви попитах. Радев и Пленове трябва да направите едно, според мен, ясно правителство, служебно правителство. Един кабинет. Един кабинет да се гласува между тях, тъй като това са все пак представители и на двете основни партии, така или иначе, без да са партийно оцветени, но идващи от тяхния гръб на власт. И от тук нататък да вървим към избори. Това е истината. Защо трябва да шикалкаем? Бюджетът е най-важното обаче да го имаме и евентуалната промяна на изборните правила. Парламент ще има, така че какво се променя, нека да бъдат добри партиите. Не е важно да имаме програмен кабинет, а е важно да имаме съгласие какво ще се променя в изборните правила. И тук смятам, че вече обществото има право да участва, не партиите. Това ще стои не като синдикати, но и гражданите като цяло да се чуи тяхния глас. Какво точно са казали? Дали са казали мажоритарни избори в два тура? Това ли са разбрали аджеба, като ги е питал Слави, или са казали нещо друго? И това какво ето значи сега, точно за тях? Ето сега доктор Ковачка каже, че се събере на една кръгла маса, вие чухте, експерти, политици и така нататък, може би трябва и вие да се включите, за никакъв да коментирате. Никакъв проблем. Ние също можем да съберем съответните представители и ще направим всичко възможно и необходимо да стане ясно, пределно ясно, кое какво е. Тоест, като се казва, че това е черно, че то е черно наистина, а няма в него нещо сивичко. А това не е ли набъркване в политиката от страна на синдикатите? Не мисля, когато говорим за избирателната система, това е всъщност основният механизъм, по който гражданите упражняват властта си. А не каква точно власт искат да изберат и какви платформи, програми, които вече е намесване в политиката. Макар че, вижте, навсякъде по света синдикатите и работодателите са гранични образования. Те винаги занимават с някакъв тип политик. Социална, икономическа политика. Това е пак политик. Сега може би не е глобалната политика на управлението, но никога не участват в борбата за власт. Това е разликата. Много добре знаете, че синдикатите и работодателите навсякъде по света, особено където са по-големи мащабите, влияят много върху изборните резултати. В една степен или друга, да. Но казвам отново, нито работодателите, нито синдикатите в нормалните страни не се борят за властта. Тоест, това е разликата. Партиите се борят за властта, но това не значи, че социалните партньори нямат легитимното право, защото това е дадено право от съответно от хората и от бизнеса да заявяват тези позиции. Изкушавате ме обаче, господин Димитров, да я попитам, пък и вие винаги сте бил отворен на подобни въпроси. След като се изясни въпроса с мажоритарните избори, процедурите и така нататък, и дай Боже се приема, както казвате, волята на народа, но след като се изясни какво значи точно. Доколко пък в този парламент и в политиката ще нахуят, не случайно употребявам този глагол, субекти, които съвсем ще ни смаят с отдалечеността си от политиката, ако мога така да се изразя. Ами ако достатъчно добре се разбере от избирателя, гражданите от народа, какво точно значи едно или друго правило за избор, сигурно ще минимизираме такива НЛО-та, които ще ни доведат знаено и незнаено на къде в един момент. От друга страна е ясно, че хората ясно съвсем категорично казват, че тези вече, които са познатите лица, ги уморяват, или поне повечето от тях ги уморяват и не искат повече те да бъдат тези, които упражняват властта. Или поне не в този вид, не в тази конфигурация, не в този ред на действие. Между другото, аз не изключвам, независимо от тази воля на народа, да имаме пак изненада в следващите избори, да видим пак Тук подобен състав на парламент, такъв ти имаме сега в момента. От тук ми е въпрос... С някои, може би, нови лица. Да, не е тайна колко са вашите членове, нали? 300 хиляди. 300 хиляди. По три да ги умножим семейството им. Ще ви кажа защо. 900 хиляди към милион. Не е ли редно и вие да се включите в една разяснителна кампания не с политическа агитация? Защото наистина това беше куцото пиле на тия избори. Никой не разбра
Баш за какво е този референдум. Всеки си го разтълкува съгласно своите... От тази гледна точка и ние имаме своята вина, ако трябва да търсим вина, или по-скоро това, че не сме решили да го правим. И тук смятам, че имаме място. Но не единствено. Значи тук всички медиите, в това число политиците, трябва да бъдат със сигурност... как да кажа, навърха на действието. Политиците говори, чакайте малко, аз не случайно го предлагам, защото всеки от политиците говори от своя политически интерес. А вие синдикатите, тъйто както го говорите, да вие трябва да сте най-обективните. Както и медиите би трябвало да са по-такива, така че аз съм съгласен. Приемам тази ръкавица от вас с закъснение, вярно, че не сме го свършили, когато трябва. Заплюваме си една обща инициатива, която вие подхвърляте и с други медии. Въпросът с парите обаче ще възникне. Ще инвестирате ли вие в това? Ще намерим начин. Да, аз не мисля, че трябва да се правят някакви разточителни кампании. Да, просто кратко и ясно да се обясня. Да, кратко и ясно, съдържателно, с експерти, които могат съвсем просто да разиграят казуса Хикс, Игрек, Зет. Тая система, на системата са известни по света. Не са толкова много вариантите. И в нашите вече реалност всеки да се прецени доколко едно или друго е приложимо. Да, мога ви благодаря, че така. Похарахме една пълноценна мисъл и ще осъществим, защото тя е важна, защото иначе възниква подозрение, че някои само са зрители, пък другите са активни участници, пък трети се ползват от така плодовете на властта. И преди малко да ви попитах за субектите, които ще нахлуят в политиката. Искам да ви попитам, Борисов сбърка ли като даде толкова правомощия на реформаторския блок и някак си остави в двусмислено положение своя партньор реформаторски блок, дали част от тях с него в коалицията, а другата част в лицето на Радан Кънев и Демократи за силна България са негови противници? Вижте, аз казах, току-що преди малко споменах, че очаквам новия парламент след изборите, макар че са далеко още, далеко, коренно различно от сегашния. Две въпросителни има. Едната от тях, най-голямата, всички я казват, е Слави Трифонов, естествено. Ако той може да има някаква промяна и по-различно е случай, но така е, че другото е вече видяно. Какво му е Слави Трифонов? Против това ли сте? Не, казвам, ако той реши да прави партия, ако излезе на терена, може би ще разбърка разни карти, ще промени ситуацията. Не знам, може би в дясното пространство ще има други субекти и ще имат, може би, не реформатори, се казва по някакъв друг ред и начини. 7-8, например. Да речем. Или, знам ли, може да бъде едно цвят. Нали знаете, че това е такто червен. Това е такто наречено. Как? Едно Ферари с цвят червен, да речем. Що не? Хитро. Ние ще старам макар, че няма да бъде в ляво славие, колкото знам. Така ли, това казвам. Чакайте бе, това е десна икономика, Ферари с цвят червен. Това е богаташкото. Да, между другото, да не забравяме, че нашия цвят, т.е. цвета в Америка е обърнат. Демократите са сини, пък републиканците са с червено. Това е червено, кое е зелено, ще видим. Но за един друг проект искам да ви питам. Говори се, че Радан Кънев ще направи своя проект, който, аз честно казано, нещо не ми достигна интелекта да разбера, той се казва Нула или О. Четал го няколко пъти, да не съм го чула, но не го казвам с ирония. Аз искам да говоря на вашия въпрос първоначално, дали сбърка Борисов. Там ще... Да. Да. Според мен това е важен въпрос. За мен е формата на парламента сегашния, пък и бъдещия, който казваме, че няма много да се различава, най-вероятно, с различни, ако ще спадне, друг ще влезе, предполага една широка коалиция. Харесва или не харесва някой широка коалиция? Като казвам широка, говоря не широка в смисъла БСП ГЕРБ, а говоря с много партии. Така че първоначалният формат на това правителство за мен беше вярен, само че трябваше и патриотите, и АБВ да имат по-голяма тежест вътре, за да балансират всички вектори, така ако мога така се изразя, на едно дясно центристско или центристско, всъщност, ако трябва да бъдем точно, управление, каквото беше втория кабинет на Бойко Борисов. Ако това беше изразено по-добре с всичките му сегменти, аз съм убеден, че то ще бъде по-стабилно, ще затои на повече крака, не само на депутатите в съответния парламент, а на съответните политики и хората ще да виждат повече за себе си. Доказва се, че патриотичният вектор върви нагоре, почти удвоиха, доколкото виждам патриотите, това, което направиха. И може да се твърди, че и социалният вектор твърви нагоре, защото генерал Радев е яхта социалния вектор с недоволството. Дали той се казва само БСП, АБВ и друг начин, може да се спори. Още... Тоест тези вектори бяха подценени според мен в формулата. Да, веднага въпрос към социалния вектор и за генерал Радев. Вие ще излезете ли да го подпомогнете с някакви предложения ефективни, които в рамките на неговите президентски правомощия могат да се работят помежду вас, синдикатите и... И президентската институция. Ние заявихме на всички кандидат президенти, между другото, видяхме се с четирима, едно и също нещо. И сега ще го изпълним.
На всички тях ние заявихме, че от 4-5 години интензивно, от 10 години доста по-подробно, така иначе с експертиза, КНСБ се занимава с това дали са необходими промени в Конституцията от гледна точка на правата на гражданите. Не на институциите, не е точно избирателната система само, а правата на гражданите. Социално-икономическите права. Има редица неща, които са подценени в Конституцията. И ако президента, той може да инициира, и вече се говореше от големите партии за евентуални промени. За Велико народно събрание. Дали ще бъде велико, дали ще после ще се насрочва. Така не, че ако там се прави нещо за конституционни промени, ние сме готови да предложим на генерал Радев като нов президент, съответно, нашите виждане, и то от тая гледна точка, която никой не повдига. Правата на гражданите, социалната и икономическата област. Добре, разбрахме се за инициативата. Благодаря ви за този разговор. Няма да ви подаряваме ябълка, че тук всички искат ябълка, защото вие си имате. Дайте си ръката. Добре, ще видим дали няма да изгние. Надявам се не. По време на вашия мандат. Чакам ви с инициативата за референдума. Okay. Благодаря ви. Разговаряхме с Пламен Димитров, президент на КНСБ. Беновска пита.